Здравейте всички, тук съм аз, Петър, Тиренце, Василев, Петела. Оно, птиците ми викат, оно, птиците ми казах, hello, съм, ако ви казвам, че българин съм. Та сега тук започваме някаква глупост, наречена Майнкрафт, не знам, ви дрънкам, не искам в коментарите, напишите на коя игра да снимаме, защото сме бати смешничите на Майнкрафт. Знам, че ще излагам като казвам това, но наистина сме бати палачиците. Само той е дед говори. Тук е емулатора, между другото. Той в момента играе, затова е такава трагедия. И да, не се обиждате, че е такова. Аз съм краля на света! Да, ясно. Не се обиждате, че малко не е безцветен екран, но просто е бат. Той има бати трагичния компютър, какво направя. Не мога да го купя на бате. Не знам сега какво прави. Но искам да ми кажете, не знам, бате, друго ми се говорят глупости, но той ми се пъти понеже само спи, да, така. И така нататък. Да, в момента тук ядеме сумети, хрус. Дезал. Да, ти ближ ляво. Попчак! Точно така. Чения, Ако искате ли Ама гър. правите, Намали малко това. да го спрали. Не! Намали. Да, намалихме това. И като тапанар може да намалиш много смарт игра. Е така. И да. Това беше клипче само за да се представим и да ви кажем, пишете на коя игра да играем. И това е довиждане до чуване. Аз съм Оля, това ме казах, Чао.